Здравейте на всички, аз съм Хънтер и добре дошли в 148 епизод от поредицата ви на Pathfinder, Wrath of the Righteous. Продължаваме откъдето бяхме стигнали именно тук в Ineluctable Prison, местенството, където сега трябва да разгледаме тук. Искам да направим този пъзъл, обаче за момента нямаме никаква подсказка как трябва да стане това, затова се насочваме примерно сам. Тук остава. Тук е някакво много съмнително такова на местенство. Ого, има някакъв perception check. Аз мога ли да направя един сейф преди това? За да не се налага да се лодваме. Така. The rivulets of blood running down the wall form crooked writings. They read, "At first I was empty. Then I was filled with three things, wisdom, guile, and malignity." At first I was empty. Then I was filled with three things, wisdom, guile, and malignity. Въпросът е, кой от тия символи какво означава? Empty, мисля, че трябва да е кръга. Wisdom, guile and malignity. Тук това, което е написано, можем ли да го видим? Не, това е някакъв надпис само. Добре. Awaken Magic. Какво не се появи на коня, бе? Despair. Не би трябвало. Awaken the Magic Circle. Ние ще го направим Awaken. Ама какво ще се случи след това? Е въпрос. Вижте сега тук насам също има някакви работи. Отново. Тук има някакъв обелиск, който ни прави деспер. Не, тия символи не са същите. Но са някакви 4 символа. Това нещо е Masterwork, взимаме всичко тук. Тук 500 Gold. Добре, тия 4 символа какво представляват? Защо са тук? Това е много интересно. Каква е идеята? Кръгче с някакви неща. Тук имаме кръг. 6 лъча, триъгълник, ромб, петолучка, 6. Това може да е 3. Това обаче какво е? Не съм сигурен. Може би тия символи ще ни помогнат за нещо. Тук имаме някаква подсказка. Тоест ще трябва да направим някакви тестове тук. Тук какво става? Нещо, има някакъв отблясък тук. In the pool. Не знам, но пътя насам. На този етап. Тук мога да се телепортираме отсам обаче. Вижте тук как има някакво помещение така. Добре, то ни каза, че тук има някакъв обелиск, обаче аз нещо този обелиск не го видях къде е. Може би е някъде отсам. Е така.
Само определено също има път. Нека да ходим първо, където можем и после ще се разходим и с... Да почнем да се телепортираме насам там. О, тук има лоши. Terry Demodan Brawler. Awaken Magic Circle. Добре, тук пак ще си викаме... Hey Chief, aren't you worried Svandak will skin you alive? You were one of the warden's favorites and all. Svendak. Don't you go spreading false rumors. Lady Aponovicius is too strong. She couldn't have died. She'll be back and she'll make the upstarts Svendak pay. You're an idiot, Chief. Should have sworn your loyalty to the elf right away, like we did. I won't let to you the hurt elf? my friends. Какъв елф, бебат? Elemental Brawler. Incubus Butcher. I will resist. Така. О, тук вече ще правим чарч. Няма какво да стане. Яко демедж. Така. Той къде е, че не може да чарджа никой? Няма значение. Няма смисъл. Chain Lightning. Може би да им направим някакъв вижен. Чакайте се. Или на атаките по-скоро. Тавър е най-последен. Кой е първи? Е този. Alright. Почнаха да ни намаляват пресижен магиите. Да, аз сега всъщност мисля, че в предишния епизод, като дигнахме левел, май не съм сложил новите магии, а сигурно имаме нови слотове. Така че трябва да се сетя преди по някое време, за да не изпуснем момента. Phantasmal Purification. Тия неща трябва да ги използвам. Ще метнем един контрол Fireball да се знаят. Пак ще мисля. Твърде малко демидж. Не, този трябва да го довърша. Найс. Всъщност мога да си го направя така един демидж, да се знае. Да лошо да направим един дебъф така. Аз пък не мисля, браво.
Какво става? Ага, да се ни изстреля тук. Добре. Tyakhna, guide my hand. Ау. Не, спри бе. Това някакви магии ли мисли да ми прави? Така. Сега. Това нещо няма да изтече най-накрая. Тук магически предмети колкото искаш. О, някакъв кейп. Резистанс плюс 6. Адското. Така. Обаче има някакво нещо. Някакво огледалце. Огледалце. Така, идеално. Точно това иска да стане. Така. A distorted reflection appears in the cloudy mirror. Only after a while it emerges and laughs in your face. A bloody slash gapes on its throat. Те са ни се подиграли тук. Ще видим дали ще им се получи обаче. Ouch. A menacing horned figure appears in the mirror's reflection. The sharp, hateful gaze pierces you, and you can almost feel your soul being turned inside out. I see you, mortal. You must be drunk on your victory over me to have so brazenly ventured into my realm. Foolish insolence, you will never reach me. Here in my realm, I have 1,001 ways to get rid of you. What is this place? This was once the place of my own imprisonment. Asmodeus, enraged by my attempt to steal from him, confined me here for an eternity of torment. Lamashtu had renounced me and left me to rot. But as you can see, I managed to slip away and take this little toy with me. Now the ineluctable prison is the heart of my realm in the abyss. No soul can escape from here, be it a prisoner or a slave who give their life for me. All from the most worthless cultist to Hebzamira, whom I killed in the mines of Colifir, remain here, for they are all mine. How did you escape from Asmodeus' prison? You would never understand, mortal. Imprisonment begins here. Baphomet presses a claw to his forehead against the burning, bleeding pentagram of Asmodeus. Once I had passed through the maze of my own mind. I tricked it by destroying the very notion of imprisonment. I created a lie where I was free and made the multiverse itself believe. What? Too complicated for you to follow? That's understandable. Even I couldn't fathom these mysteries at first. It took me years to ponder the knowledge given to me by Areshkagal, the faceless Sphinx. I was asked the riddle once too. Rochelle looks in the mirror pensive, and I too would then ponder it for a long time, trying to change who I was. But Desna's riddle showed me the path of good and truth. Yours only dragged you deeper into a pit of lies and evil. What an amusing freak. A succubus turned to the path of good. I've received reports about you, Rochelle. I'll take your life. I've never had the pleasure of corrupting a repentant succubus. Release the hand of the inheritor. Baphomet asks in faint surprise. Release whom? Ah, the angel. What good is he to you now that I've wrenched out his virtuous heart and ordered my minions to hack it with knives, tear it to pieces and single it with flames? What would you want with a deranged, desperate clot of rage and pain? Did someone lead you to believe that you could still save him? Ha! Even Iomade would have no use for him anymore. It appears you have been sent here like a lamb to the slaughter. You have been fed some asinine
tale about an important mission so that you'd rush toward your death without hesitation. He's our friend. If he's still alive, then he can still be saved. What do you want from me? Kneel before me and break the oaths you've sworn to your masters, for only thus may you mitigate the punishment that awaits you. Very soon my host will put an end to this foolish venture you call a crusade. Do you know why this place was named the Ineluctable Prison? The Prince of Darkness Asmodeus, upon creating this maze, willed that none would ever escape its walls. Those were no mere words, it was an enchantment, a definitive indisputable order. Many souls have perished here since. The most cunning and dexterous of thieves would come to test the magic of Asmodeus, and not one of them would make it back out. I was the only one who found a loophole in Asmodeus' decree. I did not simply find my way out of the maze, I took it back into the abyss with me, turning it into a realm of my own. What about you, mortal? What is your escape plan? What key will you use to unmake the sorceries of the Ineluctable Prison? How will you find your way through the tangled corridors of my labyrinth? What hope can you possibly have of matching me? I'll just follow the left-hand rule. The way can be found. It can only be made. There's surprised approval in Baphomet's voice. A clever answer. You'd make a bright slave. When you're groveling at my feet, I might consider re-educating you. A primal... Whoa! Primal scream of pain hits your ears. The walls shudder. You hear something crumble with a dull thundering noise in the distance. The floor under your feet shifts like the undulating back of a beast rudely awakened. I take it my minions have resumed their work on the angel. To observe his agony is an exquisite delight. It feels as if I am experiencing that unbearable pain myself, and you will experience it as well. Ouch. Well, that was damage. Search for the beauty with your heart, not your eyes. But Yes? хилче. Така. Alright. Сейвче. Време да продължаваме напред. Аз между другото тук, докато си говорихме с Бафомет, постоянно си мислех къде може да намерим решение на тази загадка тук. И се чудех, може би някъде има някакви символи. Както беше в... още много отдавна, като бяхме в началото на... Тук няма нищо обаче. Интересно. Обаче вижте как тук има едни коридори, където не можахме да отидем. Каква е идеята всъщност на тия места? Може би те не представляват част от нивото реално. Не знам ли? Тук всичко е някакво много тъмно. Много гледаме много внимателно тук, дали няма отговор на нашата загадка, която искаме да отворим и да отключим. Другия вариант е пък да пробвам с тия символи там, които бяха. Този е щупен, това е ясно тук. Той даже вече изглежда много добре. Е, това тук ми е въпрос. Какво трябва да го правим? First I was empty. Това беше съркъла. Обаче другите 4 неща, които казвам, не знам как трябва да ги формулираме. И ето тук на всичкото отгоре имаме някаква подсказка. Щия символи не могат да са просто някакви символи. Естествено, че може да, но
Аз не мисля, че са просто някакви символи. Това е някаква подсказка тук. Три. Те и тук са 3 обаче. Това са 5, може би. Защото са така, така и така. 5. 6. Може би 4. И 3. Добре, няма да ги пробваме сега, защото не изтичат бъфовете. Аз ще пробваме да го направим, само че след като продължим малко по-нататък. Тук забелязвам, че има някакви неща. Ние отсам дойдохме, нали така? Да. Тук долу има някакви работи. Ето тук имаме път обаче. Тук където реших да не се телепортирам за сега. Насам поне всичко е приключило. Тук е ясно. Тук имаме пъзъла, който ще ни отвори това помещение. Да, тук имаме помещение, в което явно има някакви наградки. Добре. Аз съм сейвнал, така че отваряме това. Тук може да продължим надолу. Само мене малко ме притеснява, че ние така като продължаваме и не експлорвам както си мисля подред, може да достигнем до някакъв момент и да не може да се върнем назад. Това ме притеснява малко. Но дайте да продължим още малко напред. Тук пак има неща. Insane Dredge имаме тук. Тук имаме топка, която постоянно се търкаля насам. Тук има някакъв път. Добре, това Dredge. Ние помежду другото има ли си invisibility? Нямаме си invisibility. Чакай. Защо нямаме си invisibility? Аз как ще виждам невидими? Това не е хубаво. ДС. Те даже са няколко. Ладно, тия се гърмат в нас ли? Интересно. Ще да им правим някакъв фир тук, да не знаят много. Да, тия се гърмат такива, тия са направо се самоубиват. That's funny. Добре. Това не беше хубаво. Ако знаех, щяхме да ги застопориме и нямаше да могат да ни направят тия неща, ама нищо, сега ще си биеме някой друго хилче. Така. Бам.
goddess protects us. You're a good person. I like you. Така. Драчовете тук не успяха да ни спрат. Не само, обаче има път. Насам обаче също има път. Насам също имаше път. Какво има тук? Има някакъв обелиск някъде, който се опитва да ни прави гадости. Тук има лошия. Този трябва да загине. По мега бързия начин. О, това не е добре. Добре, че са слаби тук. Аз пак забравя да си сложа нещо, което виждаме невидими, ама няма значение. Аз също мога да ми правя едно сироко на тия, да се чуят какво им се случва. О, yeah. Ого, те тук са невидими колкото искаш. Добре. Elemental Brawler, този ще е проблемен. Това било пърс... нищо не направих. Добре, както и да. Така. Така, трябва да убием това с... там пък има стрелец, бе. Чакайте са. Аз тук имам магия. Така. Руси. Тъй. Перфект. Сега. Трябва да го убиеме. Тия дадат някакъв бой. Добре. Всъщност... Не мисля да използваме някакви сериозни магии за тия. Просто си ги помпаме. Аз обаче почнах да правя някакъв много тежък демидж, май. О, не! Този трябва да загине.
искам да вкарахме на това. Най-якото е, че няма никакво значение какво правят. You should have listened to reason. Do not hold back. Добре, разбрах. Kneel before me. Вау, на този му правим изключително малко демидж. Интересно. Fall! I will bring down the divine wrath! Добре. Make your peace. Добре, това е някакъв бая здрав обаче. You're irrelevant. Strike as one. Така. Добре. Това да прави някакъв демидж по някакъв много гаден начин. Eternal Rose, I call upon you! I will resist. Killing is what I was made for. Добре. I Много ли know the оцеля muscle. този? О, пак хвърля бомби. Ауч. Добре, Реджил изяда много бой. Трябва да си му правя едно леко хилч така. Prepare yourself. I'll remove this obstacle. Begone, Но мога да fiend! го удрям и отдолу тук, с крайна сметка. Fall! Интересна идея. Ама то няма се наложи, защото е само Guide бил. my hand. Добре, тук много битка, много нещо. I sense something. Ого, даже нещо скрито намерихме. Някаква врата. Адското. Добре. Secret door. Това сироко трябва да го спрем обаче.
Че няма да го чакаме тук 100 години. I will guide us. Интересно. Сега този Secret Door на къде води? Този обелиск пак тук се опитва да ни прави неща. Howling Doom. Bastard Sword. Плюс 5 Furious. Lands a killing blow, it casts a greater shout as an 18th level wizard immediately afterward. Силен меч бих казал. Но и потенциално много прецакващ. Тето се вика, трябва да се внимава с него. Като цяло, освен че намерихме това нещо, нищо интересно. Така, тук имаме... Together we stand. Япти, аз всъщност имам само 4 максимални хила. Значи трябва сега да използваме тук едно хилче на върху Реджио. Даже две ще използваме. Така. До тук добре. До тук разкрихме голяма част. Вим сега това дали ще ни закара от другата страна, където си мисля. Дали ни закарва ето тук, всъщност. Тук насам. Той май цакате да отидем тук към центъра. Може би тук горе няма нищо. Сега ще разберем. О, да, това води някъде нататък. Има някакви минотаври тук. Тежки. Добре, имам ход до предела, идеално. Той защо си пропусна хода всъщност това? I will bring down the divine wrath. Retreat is not an option. You're irrelevant. I will resist. Толкова с по минотаврите. Много ли черкана? Се крие тук. Perception check failed. Това не е добре. Destroy the obelisk. Чакайте сега да сейвнем ние тук. Perception. Всички фейлнаха, нали? I shall not be swayed from my path. A trap. Добре. Много ли черкана? Чакай. I'm ready to move out. Success worthy of praise. Какво стана? Какво се случи? Чакай, откъде е това трап? Какво става тук? На къде ни сочи това? Надолу ли ни сочи някъде? Май да. Ето тук ни сочи. Този трап. Обаче тук имаме Elite Labyrinth Minotaur. Тоест тук ще има някаква битка отново. Тук имаме врата и този трап. Интересно. С май първо трябваше да сляза надолу. Ето тук. Защото от сам мая пътя. Тук трябва да видим. Да. Добре, не. Сега ще преценим. Така. The Minotaur in your path suddenly sneers and opens his blood-red maw, and the law mockingly cheerful... И тук има още един пъзъл. And the low, mockingly cheerful voice of Baphomet comes out. I wonder when you'll finally accept your doom. Immortals are so amusing in your attempts to oppose us, the lords of the abyss. You fight, you risk your necks, make sacrifices, yet
we still push you back without the slightest inconvenience. Do you think anyone will remember your self-sacrifice a decade from now? All will forget your name and the names of those who came before you. Your Galarian will be ruled by my mighty brood, with the blood of the Lord of Beasts himself coursing through their veins. My offspring will inhabit your lands, and soon the lineage of every living soul on Galarian will be traced back to me, and every breathing body will bear my burning seal. A real Vorlesh will lead my armies, and Galarian will drown in blood. You have entrusted your armies to a real Vorlesh? Yes, now that Hebzamira has failed me, a real Vorlesh has become my new general. She has already told me everything she could discover from Nocticool, and this knowledge has been quite valuable. What's more, a real still serves the Scary and reports all his orders and designs to me. She has proven herself a competent spy despite her mortal origins. Тая ги върти на малкия си пърс всичките. You hear a chuckle in Baphomet's voice. I have exalted Ariel and made her my first slave, but do not be so quick to underestimate me. I know full well that she will betray me whenever the opportunity presents itself, but I plan to betray her first. Добре. Така. Tell me about your offspring, Yegefles. Hebzamira tried so hard to strike his name from the memory of the abyss itself. Yegefles was always crafty and able, but he lacked zeal and ire. I valued his shrewd mind and his uncanny ability to lie, and I found it regrettable when Hebzamira disposed of him. I didn't interfere, of course. My children must fight among themselves. Only then can the strongest be revealed. Сега, не мисля да му казваме за нашите победи над неговите деца. Не е важно. I've already defeated Hebzamira, той знае. I met another of your daughters, Horzala. Are you going to brand all your servants, or was Minago just lucky? I place various seals upon my slaves. There are those that grant power, those that bring delight, those that inflict pain, and those that simply mark their bodies as mine. Minago failed me, and I encouraged her to correct her mistake. The seals tormented her every breath, draining her strength, and only by destroying you she could be free of them. Unfortunately for her, she failed. Stop cowering behind your minions. Are they my seed, my spawn, my faithful worshippers not part of me? Do they even consider themselves separate from their master? You cling to the notion of individuality without realizing that your own self does not exist. You are but an instrument that has been grasped by several hands at once, and your destiny, your actions, and even your thoughts are theirs to control. You don't understand? No matter. As you wander the darkness of my labyrinth for an eternity, you will give up the illusion of selfhood. How will you know who you are then? Lore religion check passed. Recall the unholy text from demon worshippers. Like you, I'll stop being a prisoner and become a monster. Baphomet lapses into silence and studies you. You don't even realize how alike we are, mortal. Know that, just as I once was, you have been betrayed by your own patroness. It's time for you to die. The Minotaur's body begins to swell and alter. Baphomet's pouring a generous dose of his power into it. You seek to battle me. I will sacrifice the body of one of my faithful to show you a fraction of my true might. Така ли? Дай го! Defeat is not an option. Това при някакъв огромен бате. Ама аз ще го пръсна са. Аз не мога ли да мина отстрани някъде? Не, вече не. Този ще е проблем. Kneel before me.
Така. Искам с нещо да го отслабя. Ама май няма да имаме тази възможност. I call upon you. Begone, fiend. Prepare yourself. Тук е ясно какво ще му направим. Шот. Той пък не се стъмна да го се види. Я да видим на какво е имумен, за да знам какво да му правя. Fire. Има Frightful Aspect. Ама ние сме imune to fear. Той е Energy Resistance. Той няма имунитета ли, бе? О. Добре тогава. Щом няма имунитета. Само един левел му дроп. Нищо. Така. We shall overcome. This one's mine. Че той въобще ще успее ли да се справи с нещата. Искам да му направя някаква магия. Някакъв демидж. Ама май няма да се хабае. Няма да успеем да го убием без са. Трябва някакъв single target spell. Тук има някакви. Тук има acid. Пълно с acid. Две демидж, брат. Изложихме се като кифладжи. Той сега ще ми направи много демидж. Аз затова трябва да го съсипа. Айде. Така. Какво стана? Това се върна ли? Ужас. Къде се появи, приятелчи? Бац. Така. Защо ми се правят неинтересни? Тия не мога да разбера. Earthbreaker. Тук имаме поредната загадка. Чакайте сега да отидем да щупиме обелиска. Атлетикс. Само ще трябва да сейвнем. Защото може да не се получи номера. Сега ще видим. Бам. Давай. Стана. Сега.
Какво се случва тук? Имаме път назад, имаме път и насам. Някакви две стаи. Има тук. Я да видим сега. Let us press on. Something is not right here. Бам. Тук има коридори, неща. Навсякъде. We march ahead. Вървим в тайната стеничка. Какво са? Опа, май намерихме нашия призън, който ми трябва. Може би тук ще е ангела. Призън, ангели, неща. Обаче ние не сме намерили никъде някакви неща, които да ни помогнат за пъзелите. А не, тук има такава реликва в случай, че решиме да реснем, което помежду другото не е лошо да направим скоро. Нещо няма много противници. Сейн призъм. Чакай сега, искам да съм зад нея. I will resist. Не, моят човек ми трябва да направи чардж, защото няма да стигне до нея скоро. Така. You should have listened to reason. Ето, вече запазихме чарджа. Охо! Alright. Не. I will bring down the divine wrath. Тук има още противници ли, бе, брат? Къде са те? Аз не виждам никой, не така. Интересно. А тя се завърна някакво. Do not hold back. Eternal Rose, I call upon you. Mythic Lily to Song Mistress. А, да, те верно като са Mythic се връщаха такива. Prepare yourself. Retreat is not an option. Eat this. Няма да мога да я убивам, какво да се прави? Strike at one. Така. Тук имаме разни порти, някакви неща се случват. Имаме Insane Prisoner. Тук има някакви работи. Този Insane Prisoner, аз мога ли да си говоря нещо с него всъщност? Мога да пробвам. Или? Явно не. Insane Prisoner. Добре, я да го видим този Insane Prisoner колко е як. Чакайте сега. Нека да го пусна, I'm glad I was useful to you. The prison is mumbling in a rare dialect of Kadiran tongue. We were 6 thieves who entered this prison. Now there are none of us. 5 found easy deaths in battle. And I am bound to 4 torments. Hunger, thirst, cold and darkness. Опа,
Извинявайте, чакайте, си ударих микрофона без да искам. Тъмън се замислих. Това е подсказка за пъзелите. We were 6 thieves. Първото е 6, шестолъчката. Now there are none of us. Нулата, ото. 5. Значи 6, 0, 5, 4. 6054. Това е загадката. 6054. Само трябва да видим как да ги направим нещата. Тук дали има нещо? По-скоро не. А това как се маха? A magical barrier protects this cache, despite the fact that it's clearly been empty for a while. 39 knowledge аркана, сейваме. За всеки случай, моят човек, що беше толкова малко кръве? Чакай да му убием някой друго хилче. Защо ме връща така всеки? Към... Не, ще да се използвам другите хилове. Така. Кала. Oh! What? Cicely. Judging by the appearance of the spectre before you, she was brutally tortured before her death. Her hair is coated in blood, her lips are swollen and split by a white gash, and in her mouth, opening in desperate expression, is a black void where her front teeth should be. As she speaks, her voice sounds garbled, gurgling. Who are you? Another torturer? Who are you? The spectre lifts her head and you can now see a horrible wound. Her throat has been cut open roughly and blood is pumping out in an endless series of spurts. My name is Cicely Manatee. I was a warrior. Her voice comes in fits and starts as if she's forcing the words through her slit throat with great effort. Of the order of the burning fist, for the glory of our goddess Serenray, we fought the evil and lost. Our unit, under the command of my beloved, a knight by the name of Kestuglir, was ambushed. We broke into the ivory labyrinth, but then went so far in that we couldn't pull back. Kestugir, our brave leader, betrayed us, having fallen under Baphomet's spells. Before my eyes, the lord of beasts took his life and turned him into a dead knight, his loyal slave. All the others were thrown into cells. For years and years they tortured me until I managed to put an end to it myself and cut my life short, slip away from the executioner's grasp, but I sullied myself in the eyes of the Dawnflower. I'm a sinner. Cecily's hand is holding a sharpened shard of bronze ball. She is clutching it so tightly that the edge has sliced the skin on her palm. Cutting deep into the flesh. You're in pain, but your goddess didn't help you. Then you found a way to end your pain, and she punished you for it. Why do people call her a good goddess? I'm not your enemy. How can I help? In Cecily's eyes, weariness wrestles with the desire to believe you. She says at last, I don't trust you. I mustn't. This place is full of liars, but you're different. If you truly aren't my enemy, help me. My soul has been stained by suicide, but it still holds a spark of light. I am willing to give it up to atone for the evil that was committed because of my negligence. My husband's blade, Dawnflower's kiss, was taken by the demons. It's a holy relic, and defiling it is a grave sin. If you rip it from their clutches, I can try to purify it by the light that even Baphomet couldn't take from me. Perhaps then my lady will have mercy on me and accept my wretched soul. What kind of blade is it? As the radiant Serenray was battling Rovagug, a grand rift appeared on Golarion and flaming stone fragments fought with the Dawnflower's might flew out and scattered across the land. They turned into magnificent blades, shining bright, smiting darkness and evil. One of these great treasures was entrusted to my beloved Kestuglir. In losing it, we have disgraced ourselves. As Cecily finishes the sentence, her voice becomes a forlorn, mournful cry.
Where should I look for it? A Meredith by the name of Aponovicius, the warden of this prison, took it with her. Unfortunately, I don't know if she still has the blade or if someone else is wielding it now. I sense only one thing. My sword did not leave the ineluctable prison. I'll find the blade. She nods in gratitude. I'll be praying for your success. Perhaps my lady Sarah and I will listen to the pleas of a wicked sinner such as I. I have a question about Downflower's kiss. Не, нямам всъщност. Have to go. Така. Това нещо няма да го взимаме сега. Ще го направим по-късно. Тук имаме нови черка. Какъв е този трап, бе, брат? Само няма някакви трапове тук да ме прецакват. Така. И сега тук трябва да направим сейф. Нови черка на DC-43. Дали ще успеем това да го направим? А тук тази вратичка също можем да продължим. Тук има някакъв път насам. Сега аз тук избягвам да се телепортирам наляво надясно. Ама защо? Го правя това и на мен не ми е известно. Насам трябваше да продължим. Не. Ето тук трябваше да продължим насам има още път. Добре, нека да видим какво има в тази врата. Въпреки че аз искам да се върнем назад малко. Лада. Нещо се случи, ама. Ау. Immune to Ashen Curse. So. Godspeed. Какво стана? Нещо не е наред тук. Опитаха се да ме кърснат. Ама беше някакво много бъгаво. Добре, как ти да е? Къде беше? Ето тук. Сега, 6 0 5 4 6 0 5 4. И се появиха демони. Не, нещо не е както трябва. Шест 054 трябваше да е. Или трябва да ги цъкнем и петте неща задължително. Това е много странно. Някакси нещо не правим като хората, май. Или съм пропуснал нещо. Сапа няма да ни се получи на елементарното нещо. Ей, някой път, значи. Сега пък ще ме дразнат тези неща. Не мога да махнем бариерата, разбирате ли? Това е абсурдно.
Преди малко я махнахме, трябваше да сейвна. След това. Нищо. Правим пак сейвче, защото тази бариера е някаква тегла. Сега дали пак ще е някакво бъгало тук? Или? Ама защо така се случва сега това? Who are you? You're no guard and no servant of Baphomet. I can't see you, but I can smell this is so, and I can smell that you're strong, very strong. Whoever you are, I thank you for my freedom. Please accept my humble gift. Ашен кърс, пита се да ме кръсна. For your mercy and your martial prowess, I'll grant you the ashen death, a death to be gifted with respect and love. Добре. Тук си говорихме с спектъра, нали? Да. И сега бяхме тръгнали да се връщаме обратно. Обаче... Тук по Минотавър ли има някакво? Тук е, приятелчи. Този ни изненава. Добре. Много яко как им правим демидж с тая глупост. Ау. Изи. Сега, добре. Чакайте, знаете ли какво? Връщаме се пак тук. Искам да говоря отново с този insane prisoner. Трябва да разберем каква е загадката. The prisoner is murmuring an unknown tongue. We were 6 thieves who entered this prison. Now there are none of us. 5 found easy deaths in battle. And I am bound to 4 torments. Hunger, thirst, cold, and darkness. He's murmuring in a rare dialect of Kadiran tongue. We were 6 thieves. Now there are none of us. 5 found easy. I'm bound to 4. We were 6. Now there are none. 5. 4. Шест, 0, 5, 4. Защо не се случва нищо тогава, когато ги направим нещата както трябва? Така. 6, 0, 5, 4. Не. Нищо обаче не се случва сега. В общи линии сега ще се появят тук някакви гадости. Тук насам имаме път и насам назад имаме път. Сам може би ни е пътя, трябваше да слезем тук надолу определено. Аз така ли че се ловна, дайте да видим тук какво има. Тук има още някакви затвори тук. Така. Има гул. Имаме някакви свормове, мале тик сворм. Добре. Да, тук пак е някакъв затвор. Ти го вече към центъра на цялата работа. Добре, аз обаче се ловна. Това може да е подсказка тогава не за този, а за предишния.
за предишния. Добре, ако ги нацъкам, примерно да кажем 3. 5, да, т.е. 6, 0. Демидж и демони. Сега имаме проблеми с тия пъзли, да му се не види. Но аз мисля, че по-скоро това е за тук отзаде. Не е за този самия пъзъл. Макар че са близко едно от друго, има повече логика да са свързани тези двете неща. Тук насам минаваше ли са на някъде? Не. Изглежда се едно мога да се мине насам. По-скоро пътя е насам. Добре де. Дайте да видим какво става тук, където бихме минотавъра назад. Та пък може да ни се разкрие нещо интересно тук. Има трап, има дестроери, инсейн дреч, тия се гърмат в нас. Още че сега, че те ще дадат от всякъде. Retreat is not an option. Begone, fiend! Do not hold back. Има много разходка. Няма, пак ще се лоднаме, защото боя тук въобще не го направихме като хората. Аз също мога да направя нещо много по-елементарно. Тия дречове трябва да ги биеме по следния начин. Трябва да направим така, че земята да ги захване, за да може те да не идват да се гърмят при нас. Това е цакът. Аз ги оставих тук да дойдат да се гръмнат при нас. Не. Мога да го довърша така. Тия не са в боя тук всъщност още. So what can I do? Така, този минотавър трябва да го убиеме тук. Тегава магия, брат. Трябва да се махнем сега от това нещо.
option. Prepare yourself. Тук има някакви затворници. Ау. Begone, fiend! Kneel before them. Тоест трябва да го убия. Ой, то какъв демидж ми вкара. Майти. Desna, guide my hand. Добре. Това направо ги убива. Адската. Добре. Така. Тук са ни басовите магии. Какви магии има тук обаче? Съмъй. Тук има много по-яки неща и не искам да ги хъба поради тази причина. Значи, добре, ще му направя малко демидж на това. Дам дестрояр. Той позачи от сега. Я го дапни, брат! Това поне ще я да го дапни. И тук имаме някакви типове. Лилит, инкубуси. Някакви демоняци тук хванати. Врата. Само имаше дречове. Добре. Посмо ли да си говоря с тия? Не. Ако ви пуснем, ще се сбием. I'm glad I was useful to you. Направо се тръгват. Окей. Ще не ги интересува. Добре. Let us press on. Разочароващо. Чаквах разговор някакъв да стане. Не е encumbered. Why? О, свършихме бъфовете. The transparent skin stretched over bones and half-gnawed fingers indicate that the prisoner died of hunger. Тук дали има някакви интересни работи? Тук изчезваме и се появяваме. Нещо е много бъгаво тук като цяло. I finished here. Is there more? Така, лекинко е бъгавко тук. Пуснахме демоняците. Сам какво остава? Тук няма край, бат. За тук кой знае какви години ще има. Вроци, мроци. Вори мерак. Абе, с това се ли бихме по едно време? Преди. Странно ми е познат този тип. Вори мерак. Squawking in the light, a large rock enters the jail. It's fidgeting with a bloody gold ring in its clawed fingers, muttering lovingly. You thought you could hide it from Vorimerak, didn't you? But the frog saw you swallow it, foolish little human, and she took it. She pulled out your gutsies and took it shiny. Upon noticing you, the frog starts and hisses angrily. You, Vorimerak knows you.
Why you're here? You want Brock's treasures? Claws off. You can't have them. Sworn mythic path to kill. Who are you? I don't remember you. She clutches in outrage. You don't remember? You came to Molten Scar and ruined the important task of Zantir the Plagued One gave to the Vrock. You took the humans Vorimerak was making into demons, and then you killed Zantir the Plagued One. And now the Vrock will never get mythical power, and you nasty mortal don't even remember? And now you're trying to steal the Vrock's shinies? What are you doing here? Vorimerak's voice becomes excessively proud. What, you thought that the Vrock wouldn't find a good master? The Vrock is strong, everyone wants her to serve them. They made her guard the prison, let her torture useless humans. She pecks their funny little eyes out. She pecks their funny little eyes out, then slices them up with her sharp talons. And when no guards are around, Vorimerak can sneak into a cage and eat all the shrieking meat inside. She pats her belly, which is visibly bloated. Enough clucking, demon spawn. Vorimerak comes at you with a belligerent squawk. Close ranks. Vorimerak, е време да пръснем. Wow. This one's mine. Strike as one. Така. I will see this through. За това, което трябва да стане I е да си направим блес, защото това ни направи тази гавост, която ни прави демидж. И ние трябва да я премахнем. Така, тук имам някакъв меч скимтър. Тук нищо интересно. Vorimerak. За жалост нямаше какво да направим по случая. Всъщност тук беше някакво много слабо. За тия дречове, които гърмат тук, трябва внимателно да ги прецакаме. Като сме ето така сникващи. Не. Така. Ще пуснем Оришел да го позастреля. Така, аз мога да чаржам тук. Това дреч почти загина. Те дали са имунни на лайтнинг? Сега ще пробвам да видим. Ще ми сбацам един чейн лайтнинг. Имунни са. Ах, да му се не види! God damn it. Добре. Това ще им направим сега и направо ще ги прецакаме за винаги. Все пак успя да дойде някакъв. Ужас. Добре. А тези? Това не му прави никакъв демидж обаче. Бро! Не. Това не беше хубаво. Трябва да си блоснем един хил са. Директно ги чаржвам тия. Това го довършваме тук. Така. В такъв случай на тия ще направим по-друга магия. Това са огъня. Тук. Не! Не стана както исках. Малко.
Не, нищо. Alright. We shall overcome. Tyakhna, guide my hand. Too late for apologies. Всъщност Реджил много кръв му взима, така че няма да стои така да се бие с тия. Загубихме. You're irrelevant. I finished here. Is there more? Вярвам, че тук бяхме намерили нещо. А то от тази страна, не? Къде е? Не. Къде е това? В стената? Окей. I will guide us. Този затвор няма край, брат. Това е някакво огромно място тук. Добре. I'm glad I was useful to you. Тук нищо няма много. Реджи обаче ще трябва да го хилнеме. Че е само на 100 кръв. Трябва да е на повече. Определено ще трябва да реснеме скоро. Тук насам има още път, е така. Cool. Тук има демоняци. Навасу, Клавикус Мърдърър. Окей. Тук има някакво съкровище. Мастерворк. 1000 голд. Слава. Добре, тия тук. То това на Граун Навасу. Ако се сбие с нас, тук ще ни изпоизпие левелите май. Dead Gaze, да. Трябва да го убия много бързо. Ето така. Почти. Така. Всъщност, той ще направи една магийка и ще го приключим. Ето така. То. Do not hold back. I will resist. Добре, тя не бяха готови за нас определено. Should have listened to reason. Тук имахме някакъв лек лут. Тук взехме всичко. Сега имаме път насам. Тук обаче аз не виждам нищо интересно. Тук има някаква врата. Тя води насам. Чайте да направим един сейв, че отдавна не сме се сейвали. И имаме два пъзела. Два пъзела, които трябва да разберем как да ги направим. Също трябва да слезем тук надолу. Защото не съм бил. И ето тук отсам мисля, че беше пътя пък за по-средната част на нещата. Ого. Тари дамо дамт елементал броулър бац. Обаче не видях. Надява се да не видят. Но, fortunately.
Prepare yourself. О, я. Тук не виждам други противници, обаче има някакъв морталър. А, не, това са морталър е този. А този кой е? Те са няколко такива тук. Аз обаче мисля да им метна все пак някакво нещо. Но това. Така хубавичко да им падне уиздъма. О, мога да го приключа този. А другия? А другия на много кръв. Това мога да го приключа с един дед клъч. И да не го мислиме повече. Даже направо приключвам. Много е кеф става ги я направо. Направо е много яко. Речелката обаче много демидж изява нещо. Добре. И тук не преминаваме сам. Какво стана? Нещо сякаш се случи тук. Нещо светна. О, боже, и тук имаме... И тук има някакви неща, е така. Добре. Ще е хубаво да си направим 2 хила. Всъщност 2 ще са много. По-скоро един и пак ще хилваме Реджил. Това няма... Брат, не казах Divine Zap да му правим. Казах това да му направим. Сега го дръпнаха едно кръв назад. За без причина. Така. Някакви щитове тук паднаха. Имаме някакви врати тук. Тайни, скрити. Уау. Добре, насам е някакво много яко. Имаме mobility. The darkness that rolls beneath looks impenetrable and somehow carnivorous. Maybe even the darkness itself is dangerous monster in this insane abyssal realm. Добре, мисля обаче тук да приключим епизода, тъй като стана много така дълъг. Много късно определено, както бях тръгнал да казвам, принцип. Така че ще продължим в следващия епизод да разузнаваме това място. Вече трети пъзъл набарахме. Така че да, това ще бъде всичко за сега. Благодаря ви, че гледахте. Няма се да ви е било забавно. Желая всичко и чао!